Здравейте, приятели! Днес ще играя Brawl Stars. И тук са ми малко скиновете, защото започнах от начало. И сега ще играем такова шоу, така е Pro Bowl. Нищо не чувам заради тези работи тук. Нещо ми пищи на главата. Аз съм с слушалки. И сега ще ми бучи на главата. Аз трябваше да си взема такова слушалки с микрофон, че е тук, където го... ето тук, не знам как, къде е такова. Не! Иска да открадне топката! Аз един път вече ви побудих толкова бързо. Така че не се очаквам. Дай! Баба! Браво, Фифо! Знаеш да играеш FIFA, батко! Батко, знаеш да играеш FIFA! Той е интернет! Ще ме побърка! Аз просто да мога да прибия твой. Да! Така бе, батко! Филче ми! Давай бе! Ето така ти искам! Така ви искам! Аз ще играя още една. Защо хубавите ми приятели не искат да играят с мене? Аз съм най-добрия! Аз не съм толкова добър, защото не съм вкарал нищо, а аз просто им помагах. Нещо направих на телефона ми. Ние сме започнали били вече, бе. Айде, бе, батко! Едгар! Защо ми бъгва толкова много? Значи, то Brawl Stars аз не го харесвам. Защо, бе? Това е защото нямам интернет. Давай, Едгар! Не! Давай, брат! Брат, давай! Идвам да те защитя. Не, вкарай! Атака! Ето така ви искам! Ето така! Аз няма да играя. Колко време ми зарежда? Толкова ми беше. Ready for battle! Отварям тези. Трябва, кое? Още малко и ще дойде ето тука. Но това ще го направим в следващия епизод. И мисля да играя с него. Това ми е новия скин. Shadow Hex
Shadow Hex пише в чата. То беше това, аз ще съм си купал така. Абе, нищо хора, нищо. Какво че е нова? Лъше кенде! Елате ми тука, бе! Елате ми! Абе, умирайте! Атка! Само един ли стана? Къде? Ми дава да прескоча. Къде е отишъл? Той къде е? Франк, къде си? Не го виждам. Те убиха почти всичките. Ето я. Ето така! Ето за храни искам! Ей, йоу! Пак ми бъгна. Интернета не е хубав. Просто ги хвърлям там! Another hours. I've got a shark fuse! Имам чувството, че ще умра. Loyalty and duty. Loyalty and duty. Така. Сега търсиме Макс. Макс, къде си? Макс, ще те гръмна у главата, чули ме? Оф, даже наплюх телефона. Трябва да я търсим си. Сега те трябва да се справят срещу нея. Така ви искам. Те така. Ето така ви искам, батко. Нищо не съм отключил. Това беше края на епизода, приятели. Ако харесвате това видео, абонирайте се за канала и пишете в коментарите дали искате втора част. Трета част. Аз втория я направих просто така, защото вие не можехте да се абонирате. Чакам да ми зареди. И това беше всичко. Чао!